Имало едно време едно смело момченце, което всяка нощ в съня си водело битка с голям летящ дракон. Въпреки, че било толкова безстрашно, то не успявало да го победи, защото докато се борело с дракона на сън, то мятало крачетата си и отвивало одеалцето. Щом се отвиело, му ставало студено на крачетата, после на коремчето, на гръбчето и детето побягвало от летящия дракон. Така нощ след нощ момченцето се отвивало, а дракона го надвивал, докато спи. Една вечер, преди да заспи, момченцето чуло шум, точно до нощната лампа до леглото. Сторило му се, че чува звук от подрънкване на рицарски меч. Да, погледнало с любопитство и оттам се показал Малък рицар. Добър вечер, казал той. Мило приятел, че аз съм нощният рицар и знам как да ти помогна. Виж какво има под леглото ти. В тази котия е сгънато едно вълшебно рицарско чувалче. Когато някое момченце или момиченце облегче това чувалче, то се превръща в негова прегръдка и като истинско одеялце му помага да сънува най-приказни сънища. Сгушва се на топло, не се буди и не му е студено. Опитай и ти! Момченцето облякло вълшебното чувалче. Стоплило се, сгушило се и бързо заспало. Драконът отново се появил в съня му, но този път не го гледал със страшни очи, а му се усмихвал. Детенцето се приближило, погалило по главата драконът и той го качил на гърба си. Хвръкнали заедно над красиви снежни върхове и зелени поляни. Било вълшебно. И те станали приятели. Нощ след нощ летели на сън и момченцето сънувало приказни сънища. А нощният рицар се появявал тайно и в други детски стаи и оставил до леглата на децата вълшебни спални чувалчета, за да могат малките да сънуват големи приказни сънища. Нощният рицар остави и за теб чувалче за сън. Облечи го и заспивай. Чудната приказка идва и в твоя сън.